си, обещаваш ли да ни казваш само истината? Ми да! Ти с грима ли спиш? Ми не, ако спах с грима, то ще да е размазан, а той не е размазан. Ще ти задам сега няколко въпроса от училище. Първо по математика. Как се намира лице на правоъгълник? Сега не съм ти част по математика. Добре, по история. Кажи ми кога е основана нашата българска държава? Ми сяден ти е историк, ма. Ти много често използваш английски фрази. Ми ес, ма. Тогава ми приведи това на английски. Здравейте, казвам се Муци. Hello, my name Муци. Ти като какъв стил се определяш? Слак, може би. Ами каква музика слушаш? Тая Наки Минажо, Джастин Бибъру, One Direction. Другите не знаеш, що са носи такива слухове, че слушам чалга. Не слушам чалга, слушам тая. Нука Манажо. Нука Манажо слушам. Ти след снимки връщаш ли лицето на маймуната? Ти за какво говориш, ма? Колко чорапи имаш в оцена си? Аз съм си натурална. Може би само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, чакайте, ще тук остана само още 13 чорапа. Ти колко галона грим имаш? Аз съм натурална! Добре, сега трябва да ходя по клубовете, нали съм много хубава! Чао, сладури!